Значи сега. Здравейте, деца. Обичате ли фокус? Да. Така, радвам се много. Значи един фокусник какво трябва да има? Шапка и още нещо. Зайче. И една магическа пръчка, не? Ей! Тази. Сега. Виждам, че още не всички сте в първи клас. С това, нали, доколкото знам, виждам, че обичате много да четете книжки. Нали? Кой не обича книжки за да четете? Всички обичат. Така, сега аз съм се постарал, тук съм си купил една магическа книжка и съм се постарал дори да я отцветя. Ето, надявам се да ви хареса. Нещо май не ви хареса. Тя празна, бе. Сега, ще направим. Сега всички да кажем абракадабра, за да може да направим магията. Айде сега. Абракадабра. Сега. Нашата книжка. Ето. Вау! Браво! Обаче, това не е свършена напълно работа, защото не е напълно отцветена, нали? Да. Не е цветна. Това ние ще вземем малко цветове от тук, така, от цялата предната курица на книжката. Ще омагьосаме и пак всички дека да кажем абракадабра. И абракадабра. Сега омагьосахме книжката и тя вече стана напълно. Сега ще ви трябва едно момченце, ти си Евгений, доколкото разбрах, рожденника. Ела с мен. Пред децата. Така, приятно ме, аз казвам Рафаел. И сега, ти вече си голям, вече можеш право да стискаш, нали? Сега, тук имаме едно сърце, нали? Я си дай ръчка напред. Стискай здраво сега, да видим колко може да стискаш, нали? Стискай много здраво. Сега, аз ще взема едно друго сърце, нали? Виж, слагам го тук, виж. Отвори си ръката. Не си стискал много здраво. Станаха две. Що така, бе, Евгений? Така. Да видим пак, айде. Стискай още по-здраво сега. Внимавай. Само секунда. Ето имаме още едно, нали? Дори? Пак не си стискал достатъчно. 3. Айде. Още веднъж. Евгений, този пътът. Аз съм се забрал трето, четвърто сърчице. Само секунда. Ще взема моето. Отвори ръката. Браво! 4 сърчица. Но, не може всичко да е разделено, сега с мен е много неудобно така, затова си взех една магическа топчица. Ела тук е. Сега, магическата топчица, слагам сърчицата вътре. Дай си ръката отново напред. Сега, дай другата ръка, отгоре. Здраво. Сега, ай всички отново да кажем. Не, така, точно така. Кажи всички да кажем отново. Абракадабра. Абракадабра. Сега отвори ръчичките. Отвори. Благодаря много. Сега вече може да се сети. Сега. Надявам се всички могат да броят. Нали? Тук колко точки имаме? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нали? От тази страна имаме 1, 2, 3. Нали? А от тази страна имаме 4. А пък от другия край също си имаме една. Как става така? Как става така сега? Значи, сега не може всичко да е тайно, защото 6, 3, 4, 1. Не може всичко да е тайно. Това сега аз ще разкрия този. Всъщност имаме 1, 2, 3, 4, 5 точки. Но изглеждат като 6, защото аз съм закрил тук място, където няма точка. Когато закрия от тази страна, изглежда като 4, нали? Да. Защото вие не виждате точката в ръката ми и знаете, че в принцип би трябвало с 6. По същия начин става от другия край. Нали? Когато закривам от тази страна, изглежда като 1. Когато закривам от тази страна, изглежда като 3. Нали? И нека да преговорим. Значи, когато закрием тук, изглежда като 6. Когато закрием тук, изглежда като 4. Но всъщност знаете ли колко точки имаме тук? Общо 6.
А да преговорим от другия край. Когато закрием тук, всъщност колко точки имаме? Изглежда, че имаме 3. Като закрием тук, изглежда, че имаме една, но всъщност имахме 2, нали? Но аз тук ще добавя една магическа точка. Вече тотално ни обърка. Така, естествено. Значи тук са 3. От тази страна са 7. От тази страна са отново 3, нали? А следователно от другата страна колко трябва са? Браво, ръкопляскане! Сега, ще ми трябва 3 доброволци, няма значение кои. Момиченца, момченца, добре, ти. Това. Ци и ци. Хайде, видите ръчички. Така. И, добре, нашия рожденник да дойде отново. Така. Сега наредете се тук отпред. Така. И рожденника да дойде до тях. Обърнете се към мен, за да може да виждате и вие. Виждате ли вие отзад? Така, сега виждате ли? Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 карти. Взимаме и ви давам 3. Сега искам вие да си разделите картите, всяка решите. Ето, например, на тебе тази, избери си една. Тебе тази, тази и тази. Сега, нашия рожденник, той ще ми помага за мен в фокуса. Ела при мен сега. Сега, ти не знаеш коя карта на кое момиченце е. Дали, обърнете ги. Искам отзади само камерата да ви види. Дигнете картите надолу. Я вдигнете картите към мен. Дигнете ги хубаво, точно така. Виждате ли картите? Да. Така, сега искам рожденника да си избере една от картите, която и да е, и да ми я даде. Тази ли си избере? Това е Асока Ро, нали? Не знам дали вие познаете картите, но по някаква случайност аз съм се подготвил абсолютно всичките ми карти да са такива. Само да са в различни бои. Ето вижте. Карти са такива. Сега. Така. Значи искам нашия рожденик сега си избере друга карта. Която и да е. Дай ми отново. Празната карта. Нали? Но каква случайност отново? Аз, моите карти, макар че са ламинирани, аз имам така магическата способност малко да ги изтъркам и те да станат всички празни. Браво! Браво! И остана една последна карта, твоята. Това е Петица Каро, която като сложа тук. Духни. Сега всички да кажем Абракадабра. Абракадабра! И сега да покажем, че всички карти всъщност са ни петици. Благодаря ви много. Може всички да се сетят. Надявам се да ви харесва. Така. Сега. Значи, аз тук имам една магическа картичка. Виждате ли? Гледайте внимателно. Когато я сложа тук в ръката си, магическата картичка изчезва. Гледайте внимателно. Ето, и сега. Няма е. Не може да отиде. Да. Браво! Тук е, виждате ли я? Да. Браво! Голяма пръчка. Огромна. И така. Сега. Ще ми трябва отново, няма значение кой не сме вдигали тук. Тебе не сме те вдигали тук. Добре, елате. Така. Така. Тук имаме няколко салфетчици. Давам ти 2. Сега, прави като мен.
Вземаме салфетчиците и късаме. Браво, пляскайте. Браво. Браво. Как се казваш? Така. Вземаме откъснено малко. Стана ли смешно? Браво. Духни го. Браво. Браво. А сега всички ги скъсваме хубаво. Късай, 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 късай хубаво. Не взимай пример от Браво. Казах да не взимай. Взимаме ли? Деца, ръкопляскайте. Браво! И още. Ето, свърши го. Браво да ръкоплясваме на... Аз се срещам. Браво. И сега, за финал, така. За финал искам да ви покажа един празен вестник. Нали? Да, вестник. Ма празен, нали? Вземе водата и я слагаме във вестник. Еми не може да се намокне, това е магически вестник. Това е магически. Аз съм го омагьосал. И така. Къде е водата? Изчезна. Изпи. Водата. Няма я водата. Браво. Къде е водата? Това е магия, наистина магия. Да. Вода. Кажи бе. Водата във вестника. Браво. Браво! Още има. Искаме още. Това е портокал. Искам ягода. Да. Искам да... Ягода. Еми, Ето ягода. пръчка. Браво. Да, но често казано, аз си предпочитам чистата вода. Добре. Всички може да опитате от чашите. Внимавайте, искам всички да се опитате. Оставете по-малко на останалите.